той да ти извърви път. Това също никой на никой пътя не може да изтърви. По пътя хората са пратени знаци. Тоя, ако разчете този знак, няма да се обърка и да се върне с толкова километри в живота си, ако не го зачете. Тук да не казвам имена, има мои познати, абе не тия това пътя, не върви там, много е хубаво, аз тук ще ида, защото е много хубаво, абе не върви там, това е тия път, аз си мина. Аз си минеш, пише там в документите, второ качество. Майтап, не майтап, това са истини. Чукам ви тиквите понякога, бе, това не е този път, защо зорле вървиш през скалата, като има си реката, водата, място е прокарала, всеки иска сам да си извърви, къде ми да се парзаля, вика, сега кой да ме спаси, всеки сам трябва да себе си да спасява. И живота е един кръговрат. Всичкото върти. Ако днеска си най-отгоре, утре ще си най-отдолу. И никой да не казва аз съм аз. Докато съмни и мръкни, никой не знаеш кое ще го постави в горна и кое е в долна позиция. Планетата ще почне да се брани. Преди 10 години го казах. Факт и сега ще се засили в следващите 3. На 10 души по 2 деца ще могат да имат. Колкото годините минават, човечеството ще отпада, ще отпада, ще отпада. Това е като наказия. Колкото видове животински и растителни са изчезнали, толкова човечеството ще бъде свеждано до минимум. Ако не дойдат войни, ще са болести. Ако болестите отстъпят и се справи човек накрая до безплодие, до съвпад на гените, до ще стигне и пак света се коригира. Тая матрица на планетата, дето създава живота, е по-стара от всичко и тя знае как да се брани. Но на нас ни е даден еволюционен път да сме самоосъзната единица. Обаче ние какво правим като цяло? Подчиним около нас всичко, вземем ползата от него, вклиним го, ти за това ставаш, това за това става и не оставя свободната воля на никой. Какво става в семейството? Някой някого подчинява или някой с някой договори живее, това ли семейство? 2 души, там където е небето, 2 души се събират и правят едно цяло, както е било. Това цяло не признава ни кантар, ни апартамент, ни грозен, ни богат. Това е също писалка. Привличане. Ще минеш през това. Това е цяло, с която трябва да извървиш. И много са дразните човек, казваме, тея така награбиха, тея политици така. Никой на никой дерта да не бере. Идва време, всичкото това се плаща с всички лихви. Преди 11 години дойдоха ме извозиха до Тисар, от Тисар ме дигнаха в чужда една държава. Един човек, дето е командвал тук в България, каквото кажел, както ста, месата му капеха. И на целия свят докторите от Америка, от всякъде приливане, и когато отидах и казва дъщеря му, вие може да помогнете, казвам, тук никой не може да помогне. Всичкото това, което е причинено на големи маси народ, вие се радвайте, че с неговата смърт си отива и той го издължава. Защото иначе, докато има пари от тези пари, които той е забогатял, и докато има власт от тая власт, всичките ще плащат. Защото всичките сте яли от това нещо. Който от това нещо е по някакъв начин получило блага, всичкото на този свят се плаща. Та на никой не викайте хубаво живя, докато не му се види края или докато не дойде време за разплащане. И другата голяма грешка той е много надарен, той е много талантлив или това му дадено, ама не знаеш кой му взимат за тази работа. Всичките вие, кой копая, кой снима, кой уре, кой нещо прави, добре. Свършваш тая работа, знаеш, отиваш. Тук толкова мерцедеси идват, такива коли идват, неговия живот, влезат при него, той добре, той толкова приятели има. За мен си да говоря, защото много мисли, че тъй знам. Ама вие като си тръгнете и като станат всичките въпроси, толкова народ мина. Господи, на всички правилното ли кажах? Намерих ли най-точните думи да кажа? Дали по-моему беше така, ама дали по негово беше така?
И всичките тея болки, и всичките тея болести ти им даваш отговор. Ти го свалиш от тук, ама не можеш да го заровиш в земята. Ще го преработиш, ще он плати стената. Никой не знае колко съм повръщал, колко съм падал през тези 20 години, само моето семейство вътре и най-близките ми хора знаят. То е много лесно, някой тръгне и се излекува и се оправил, ама си му платил цената. За тези цени никой не иска да пита. А те са съществена част от живота. Дай ми да ти дам. Нали от някъде тая енергия и тая сила трябва да се съвмести и да се върне. Затова природата и всичко това, което не отидах в град, не отидах някъде другаде, върнах се при корените. Там, където сееш и копаеш и те въздига наново. Въздигата всяка пролет, всяка трева, всяко изгледано животно, всяко растение. Те, ако не те подкрепят да дават сила, колкото хора са минали, кой за курбан, кой след операция, кой след катастрофа, тук да не са